място, 2 в насока, десен пред ляво за кавалер. На място, 2 в насока, ляво пред десен за дама 7. Хващам вдясна 3, 5, 6 на 7 зареждане. Енчуфле, хубаво енчуфле. Не, раз, два, три, а имате хубаво енчуфле. Енчуфлето, реално погледното е в страни спрямо равения просто давам, но не махате между вас малко по-тихичко записано в видеото. И срещу нея, към нея, за да може дясната част на тялото да отплесне. 1, 2, 3. Далеч един от друг, много благодаря на този сигнал. Имате сигнал към дамата, насочен точно към рамото на дамата. 5, 6, сменим ръцете и искам слява. Фронта трябва да е към дамата, за да поглежда като положи ръката си. 1 поглеждам, 2 кръстосвам, това беше стъпка само към страни и кръстосвам напред. 5, 6, 7, отново кръстосвам. Тук имате енчуфле с дясна ръка. Енчуфле 2, 3. Енчуфлето не е просто люшкане, трябва да обърнете фронта на дамата и да станете срещу нея. В 5 имате пак стъпка с сигнал, един срещу друг. 6 теглите към себе си и на 7 трябва да приканите дамата да стане дясно спрямо вас. Отново, раз, два, една сагара, 5, 6, 7, пред дамата изпреварваме като ръцете са над главата. Ляв пред десен, изваждам идеята на себе пред дамата, завърта на главата на дамата, пускам с дясно, когато вече дамата се приближава към мен, пускам се с лява и контактам и към каса. Раз, два, 3, 5, 6, 7. Вижте още веднъж. Раз, два, 3. Контактвам по този начин, а директно плащам ръката, за да се държат фронта на дамата към мен. Люшкам. Енчуфле, 2, 3. Далече сменям, искам слява. Раз, два, кръстосвам ръката, 5, 6 на 7 заставам и вижте къде е ръката. Люшкам, 2, обръщам към мен, далеч, един към мен. Раз, два, 3, 5, 6 пред дамата. Раз, два, 3, 5, 6, 7, каса.